И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Дабист и ние ще ви покажа как се сложите Minecraft мап. Първото, стеглите мап. Аз съм си изтеглил. Теглянето не е много лошо. Така не е много трудно. Аз съм сложил за така ми излизат. Но е, че това са zip файлове. Така. След това отивате на търсене. Пишете процент опа, пак пише на български, стига бе. Процент и ще излезе една тази папка. Влизате в точка Minecraft и цитирам сервер. Сервер са всичките светове, които имате. Аз ви ще сложа сега. Това ще го махна. Така мога направо да се търкате. Без така от папката. Без направо така от Minecraft, направо така преди и търкате. Да се спразне кощето. Да. Сега. Ето си баб ще се сложа. Виждате? Това апдата ще го напиша в описанието. Сега, отваряте си папката. Да, ето отвори се. Иначе, той ви това ако сте без минула. Така. Взимате тази папка, дето пише името на мапа. Така. Ето, аз съм само Владнеш. Премествате, влачите го. Така. И то се е такова вече. Затваряте всичко. И едно много важно нещо, няма да ви тръгне мапа, ако не сте го... Ако Minecraft е включена. Това е друг свят, аз го сложих така друг. Дали го изтрих преди малко. Влизате отново в Minecraft, ще направя пауза, за да го спестя. Така. Ето ви това вече менюто. Искате така. Синглплей, ето вече е там. Ето. Света. Цъкате. И сте в World. Да. Това е минигейм, така да кажем. Линк. Ако искате да гледате този мап, пишете в коментарите, ще пратя линк. Или пак не знам. И така, надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да... кой ма се там колко. Не забравяйте да харесате и до скоро.